Що режем само моркови? Какво? Що режем моркови? Щото сме готвачи. И щото ще правим сос от моркови. Затова режем моркови. А що ги режеш ти на купчета, пък аз ги режа на кръгчета? По няколко причини. Първото е, че така овират по-лесно. И втората е, че Антонио така каза. Откъде знам? Антонио така казал. Добре, защо тогава... Абе, стига с това защо, бе, дачко, моля те, бе. Какво искаш сега? Искам да те Като попитам дете защо. си, защо? Веднага трябва да ти измисля отговор. Ей, като моите си. Вчера ги водих в зоологическата градина. Защо тате това, защо тате онова? Откъде да знам, бе, тате това? Направо ти кам, пишман станах, че ги заведах. Добре. Какво добре? И ти си такъв. Направо се почувствах като блондинка на изпит. Хем не знам нищо, хем не знам как да го обясня това нищо. Добре, че имам 15 години брак, да съм свикнал да лъжа бързо. Ма казвам ти, чак тогава разбрах, че много не съм внимавал в часовете по биология. Тате това, тате онова. Казвам ти направо, тате, защо костенурките имат каски? Защото тате карат мотори. Тате, защо крокодил е толкова грозен, зелен, пъпчив? Викам, защото тате е братовчет на баба ти. За това тате. Тате, защо това, тате, защо онова. Направо ти казвам, пишман стана. Накрая, като стигнахме до клетките на маймуните, има забис такъв въпрос, че направо ми се разклатиха чакрите, ти казвам. Тате, вика, защо на маймуната лицето й е такова шарено? И наистина на маймуната лицето й е много шарено. Казвам ти, ей тук под очите зелена, над очите червена, бузите зелени, зад ушите лилава. Много шарена. Бе, едно е блъснал камион, дет провозва водни боички. Е такава шарена. Викам, тате, на маймуната лицето й е шарено, за да може да плаши другите маймуни да ни крадат бананите. Ей така е. Въпрос ли въпрос? Ти кого ще плашиш, бе? Някой да не иска да ти открадне бананите. Мерси. Заповядай. Аре, бе, Антона, бе, къде ходиш, бе? О, ден ти е страна, майка. Колко е часа? Добре, извинявай, че закъснях, ама так му излизам пред блока сега да идвам насам. Гледам четирима, такива огромни, има говеда, големи, 4 такива с едни черни костюми, бият един дребничък незрачен човечец. Ма казвам ти, бият го, гледам тая неправда, викам, не мога да не помогна и помогнах. И какво стана? Набихме го. Ето тук, като го ударих с лявата ръка. Ма те уния четиримата го смляхме. Какво пише? Добър ден на всички! И лека работа! Абе, шефе, ти много хубаво си започна да говориш български, като нашенец. Нали? Да. Аз ходи на уроци по български. Голяма работа, аз пък ходя на уроци по алгебра. Да, бе, ходиш пъти на уроци по алгебра. бе. Абе, на кого ги разправиш тия? Като ходиш на уроци по алгебра, как е добър ден на алгебра? Аре, моля ти се, остави го, не че лъжи. Ходи от другата страна на улицата, в Зеленчуковия. При продавачката, ама тя не се казва алгебра, а Ангелина. Ако единият катет е мек, хипотенузата веднага си намира втори. Извините, пожалуйста. Да, кажете. Здравствуйте. Здравейте. Извините, но аз скоро съм приехала тук в България и еще не говорю по-български очень Не се хорошо. притеснявайте, ще се разберем. Какво Да. ще обичате? Аз съм приехала тук Да. сама. Да. Понимаете? Да. И вот гледам и не могу да избера. Да. И поэтому аз се чудех, вы меня какво ще посоветуете? Да ви посъветвам? Да. Ами... Ще ви посъветвам да изберете ето онзи с синята тениска. Той не пие много и да яни по 2 часа без прекъсване. Аз лично съм го пробвала. Абе и сега ще уредя нещата. Вие си изберете нещо за пиене. Извинявайте, господине, дамата иска на съседната маса да разговаря с вас.
Добре, документите са ви вред. Обаче, знаете ли за какво ви спрях? Ами, честно казано, нямам никаква представа. Та улица е еднопосочна, Така ли? а вие влязохте обратно по посока на движението, срещу знака. Мале, въобще не съм видял знак. Много съжалявам. Той аз съжалявам, ама ще трябва да пишем акт. Ама, моля ви се, господин полицай, не може ли да измислим нещо? Да измислим нещо? Да измислим нещо. Не знам. Вижте, аз лично не мога. Но вие ако нещо измислите... Мога да измисля. Така ли? Добре, елате с мен. Сигурен съм, че ще измисля. Добре, добре. Ето, готово, измислих нещо. Я да видим какво сте измислили. Ама така не става. Не, така не може. Това вече е измислено. Това е теория на относителността. Измислено отдавна това. От кого е измислено? От един Айнщайн се казва. Не съжалявам. Майка му стара. Трябваше да измислиш нещо друго. Нищо друго не ми хрумва. Аз какво направя? Хубаво, виж какво, имаме време. Още мисли. Измисли нещо, измисли. Не, виж какво, трябва... Чакай, мания тази долната част. Айде изтрия. Я вкарай в квантовата теория, обаче ще направим модификация. Добре. Така, значи. Обаче в коя част? Мисли. Сигурен сте, докторе, че няма да стане? Не, няма как да стане. Добре, поне с нещо билки, физиотерапия. Не. Добре, някакви парни бани, такива. Вижте, за пореден и последен път ви казвам, че смяната на полът се извършва единствено и само чрез операция. Ами, добре, аз Довиждане. ще си помисля още малко. Помислете си. Хубаво си помислете, защото това се прави веднъж в живота. Още малко. ще си Довиждане, вратата. Довиждане, докторе, довиждане. Аз пак ще дойда. Довиждане, докторе. Момчета, шефа иска мартини. Вие сте го изпили цялото. Какво ще правите? Бе, тази чаша е за вино. Българско мартини е това. И това ли е? Опите. Сигурен ли си? Да. Абе, това е мартини, бе. Не, аз какво ти казвам? Ние всички тия шестици по химия, бе. Ей, шестицата по химия е първа стъпка към тероризма. Иде, шефе! Какво става? Бързо, бият Робин Кафалиев. Така ли? Кой го би? Абе, аз го бия, бе, бързо, бе. Харе, бе, какво ме гледаш? Харе!